Дончо Атанасов увери, че успехът на шампионите не е случайен и отборът може да се окаже сериозно препятствие за всички тимове в А-група. Целта пред Хасково в следващите мачове срещу Марек и Локомотив Пловдив е спечелването на минимум 3 точки. Нападателят обясни, че е имал лек проблем на вчерашната тренировка на тима, но тя се състоява въпреки, че е имало леко забавяне. Сега всички отбори ще се съобразяват с нас и на нашия е много по-трудно. Няма да, едва ли някой ще не подцени от тук нататък. И ще трябва да защитаваме тази победа, която постигнахме над Лудогорец. Имаше някакви проблеми, но това се между бизнесмените, ръководство на отбора и кметове. Мисля, че всичко вече е изяснено. Няма кой знае какви противоречия. Имаше някакви неясноти, но мисля, че се оправили нещата. Лично аз чувствам много добре. Аз, както знаете, не играх няколко месеца, поради това, че няма право да играя. Няма право на трети отбор и в момента се чувствам много добре и просто искам да играя. Без значение къде ще искам, нали, да си поддържам форма да играя и да помогна на Хасково с каквото мога. Познавам отлично с футболисти, с някои от хората, които отговарят за клуба, като Николай Козаков, като Тишо. Те ми помогнаха да дойда в този отбор, Емо Ангел също. И мисля, че всички заедно може да помогнем на отбора за неговото израстване. Стоим стъпили здраво на земята и да играем, всеки да се раздава на терена. И това е успеха. Ако почнем да се възгордяваме, едва ли не от една победа, знаете, футбол е такъв, че едната седмица си на върха, другата седмица като загубиш и всичко се затрива с лека ръка. Така че трябва постоянство. Отборите вече се съобразяват с нас и няма да не подценяват. И смеят твърдят, че тия мачи ще са ни много по-трудни, отколкото с мача с Лудогорец. И мисля, че да, постижими са още 3 точки минимум да вземем от тези 2 мача. Дойдох в Хасково да направя един добър сезон, ако може да играя добре, нали, да вкарам колкото се може повече голове и да се опитам да излезна навън да поиграя някоя друга година. Лично това е главната ми цел, да излезна навън. 3 от нашите отбора отпаднаха. Аз като футболист, като българин, стисках палци, нали, всеки един от тях да продължи. Много неприятна ситуация, но само те могат да си кажат, нали, какво е било, да се коментира за масата. Аз каквото и да кажа, едва ли някой ще обърне внимание. Имам си мнение, което просто не искам да, нали, да се споделям. То се остава за мене. Мога да им пожелая успех. Изпълнителният директор на Хасково Тихомир Петков увери, че играчите ще получат премии за победата си на Лудогорец. Бонуси ще има и при всички успехи над останалите водещи отбори в първенството. Лицето на кмета и общината положиха, нали, както миналия път казах, така доста големи усилия този стадион да придобие някакъв облик. И те първа предстоят монтиране на още седалки на стадиона, изграждане на тренировъчно игрище. И така чувства се една загриженост от страна на кмета Георги Иванов. И аз лично искам първото, което е да благодаря и на футболистите от нашия отбор, които направиха една отлична и просто невероятна победа срещу шампиона Лудогорец. Хасково 22 години, нали, го нямаше, както се казва, на футболната карта. И те първа сега се предстои да са... Тоест ние от един месец не сме спряли да работим върху създаване на една добра структура. И това всичкото, което става, аз съм сигурен, че е за добро на отбора и за футбола, и за целия град. Обезпечен ли е Хасково за целия сезон? Обезпечен е, да. Обезпечен обаче не чак толкова, доколкото шампион Лудогорец.